Сега ще поговорим за контролните групи. В Linux имаме повечко, само ще помоля като стане 10 да ме... Има едно време, прекрасно. Значи, CPU сетове. Тоест, какви контролни групи имаме и за какво се ползват? Лимитите, които слагахме, те са per-process. Проблема на това нещо е, че ако искате да сложите сега един memory лимит на 10 процеса едновременно, за да можете да го сложите този лимит да има по-малко от 2 гигабайта, т.е. всичките програми да имат максимум 2 гигабайта RAM, да могат да локират 2 гигабайта RAM, се получава, че вие на всяка една програма ще сложите максимум 200 гигабайта лимит и така. Ама това е проблем, защото те може една програма да използва 400 мегабайта, да използва 5 мегабайта. И вие искате да можете да обширите това нещо, изведнъж се оказва, че с тези лимити, които имате, не може да го направите. Искате да сложите на група от процеси, обаче вие нямате групови лимити. И оттам идва цялата идея. Контролните групи идват от Google. На тях не трябва вместо на някакви процеси да могат да бъдат ограничени до тези определени ресурси и да могат да ползват повече. Само че идеята е, както ви казах, чайлда да има, да няма същите лимити като парата, а да ширва същите лимити като парата. Съответно, това е контролни групи. И тези контролни групи включват някакви различни ресурси, като например физически процесори. Може да кажете кои физически ядра или хайпертрекове искате да бъдат алаунати на тези апликейшени в тази група. И тук говорим наистина за като капнете блок CPU info, там не имате процесор от 0 до 8. Може да кажете 0, 1 и 2 искам да са за тази група и всички процеси, които са в тази група, могат да използват само тези физически процесори. Тук забележете, говорим за цели процесори. Не говорим за CPU time, а за тези физически процесори цели. CPU сета има още една част, която е MEMS. CPU MEMS. Това е физическите памети. Ако кажа, че имате две банки памет, имате нулева и единичка банка памет. Вие можете да кажете на апликейшните в тази група, на кои банки искате да работи само на нулевата и само на първата. Когато имате примерно 16 банки памет, не 16 единичета сте сложили вътре на дъното, вие можете да кажете на кои от тези искате да работите. Интересни са сайд ефектите, които можете да направите. Тук можете да направите много готово разделение. Програми А и Б да работят само на физически ядра и никога на хайпертредове и да работят само с ядрата, които са вързани с левия канал на дъното на паметта и да използват паметта, която е само трябва. Когато имате Dual Channel банана, те имаме всичките вече са такива, реално имате два канала, с които може да достъпите паметта. Едните са отляво, другите са отдясно и съответно това, което виждате е много готин трик. Може да кажете, искам да имам ядра, които са от лявата част на процесора, да работят с лявата памет само, и ядра, които са от дясната част на процесора, да работят с дясната памет. Това нещо много готово ще раздели ресурсите ви. И така няма да могат данни да ходят от ляво на дясно, да бъдат копирани от едната, от най-дългия път на паметта, от лявата към дясната част на паметите. Така, да CPU сета ви е физическите памети и процесори. След това имате CPU аккаунтинга. CPU аккаунтинга е само контролна група за аккаунтинг, да ви казва колко CPU секунди са изразходвани от съответната група application. След това имате CPU-то. CPU контролната група, нейната част е малко по-различна. Физически, когато не можете да давате физически ядра. Да кажем, когато имате виртуални машини, е много по-удачно да давате физически ядра. Да кажете, това ядро ще го дам на тази виртуална машина, другото на другата виртуална машина. На всяка една виртуална машина ще давам минимум по две ядра, като ще давам винаги ядрото и хайпертреда на същото ядро. За да давам по-равно ресурси и да бъде окей. Обаче, представете си, че тия виртуални машини реално не ползват по две ядра. И вие искате да им дадете еквивалента на две ядра, обаче на каквото е свободно в момента. Не така както бихте работили, бихте пуснали всички процеси на тази машина под едно ядро, под един кърнел, всичките ви процеси работят и те шерват абсолютно всички ядра на машината. Вие може да кажете на виртуалката, окей, ще ползва само тия две ядра, но ако някой друг ползва същите физически процесори, реално виртуалката е ощетена и не може да се изпълни квотата от 2 треда на процесора.
И за да можете по-малко да дадете, се използва CPU контролната група, която ви дава възможност да дадете квота, CPU time квота. И тук вече ще говорим за CPU time, не за джифта, която може да бъде заделена за една група от процеси. Тогава това, което се получава, е, че ви може да дадете всички процеси на виртуалната машина, обаче да кажете в една секунда може да се използват само 120 секунди, т.е. в една минута може да се използват само 120 секунди ресурси, което тъй като 60 секунди на една минута, пък може да ползваме 120 секунди ресурси, това може да бъде обезпечено само ако се използват два процеса едновременно, не така. И това е идеята на квотата. Вие можете да кажете, окей, в 60 секунди ми е периода, искам да мога да се ползва примерно 180 секунди или 121 секунди. И така нататък вие да кажете точно гранулярно, базирано на CPU джифта. Да. Може да станат огромни бърстове? Да? Може да станат огромни бърстове. Ако не съм лимитирал с CPU-цета, то за една секунда да сходвам 30 и също 29. Не, не може да е бърст, т.е. във всяка една секунда трябва да е максимума, който ти е за интервала. Значи, за да може да имаш бърз, трябва интервалът да бъде много нисък, примерно една секунда, което е проблем от друга гледна точка. Това означава, че като се сложи толкова нисък интервал, толкова често ще пробуждаш процесора, само за да проверявам дали си си изразходвал толкова ресурси и ще спирам всички програми, за да мога в този интервал аз да мога да спра. Тоест, ако направите много нисък периода на този лимит, с малко ще го видим това, ако сетнете много нисък периода, имате голям проблем с overhead, който добавяте, за да спрем всички програми, да проверим дали някой не се изразходва лимита и да я спрем. Това е драма, която е голяма и за по-чи 60 секунди е наистина нетривиален проблем да се реши дори на 8 минути. Да? Когато ставаш ще ти инфицирах този процес, това не е ли така, но да си групите си софтуерни? Значи всичките тези си групи са софтуерно решение. Хардуерно разцепване на ресурси има единствено в PowerPC процесорите. Тоест, единствено ти можеш да конфигурираш кои ядра на коя операционна система, в която се стартира да бъдат зададени и коя памет в MMO-то да бъде на кои процеси раздава, само в mainframe и PowerPC архитектура. В x86 архитектурата това се постига с цяло софтуер. Добре, лимит, който на процесора, на данен процес, който слагаме 120 секунди, все пак трябва софтуер, който всичко това е софтуер. Точно за това казвам, че ако сложиш много нисък период, то софтуер, дето проверява и дето спира всички процеси, за да може да провери, почва да добавя голям overhead и почва да забавя абсолютно всичко. Затова трябва той е един трейд-офф. Ако искаш да го лимитираш, да може в една секунда да стигне този лимит, защото ти не си го акаунтал на това нещо, ами трябва да намалиш периода. Та бърстове може да се получават, обаче те бърстове са в рамките на този период. Повече от този период, не може, по-дълъг бърст не може да имаш. Ако се сложи период 10 минути, бърстът ти е максимум 10 минути. Добре, продължаваме нататък. Ако искате, до тук имаме максимум банка като лимит, което означава, че ако банката ви е 2 гигабайта RAM, вие можете да лимитирате тази група от процеси до 2 гигабайта RAM. Ако банката ви е 1 гигабайт RAM, съответно 1 гигабайт. Обаче не можете да кажете, примерно искам да дам на тази група само 200 мегабайта, въпреки че имам банка от 16 гигабайта. Така, това е проблем. Там ви идва memory control групата, където трябва да ви не ще разгледам по-внимателно, те са няколко memory лимита. Bulk I.O. Това ни е на блок девайсите ни, разбирайте хард дискове, всичко, което ни е storage, да може да сложим лимит някакъв, като лимитите там са ви на I.O. операции и на bandwidth, които може да сложите. Неприятното с Bulk I.O. е, че освен ако не ползвате много нов кърнел, разбирайте над 4.14 и нагоре, този лимит афектира единствено синхрония с I.O.-то. Какво означава това? Вие имате два типа начин да изпратите, да четете и да пишете по блок девайсите. Едното ви е синхронно, ридвате. Другото ви е асинхронно, да му кажете, дай ми сега тия 10 реда от файла и когато дойде това, когато вече са прочетени, реално вашата програма ще ги получи в буфера си и ще почне да работи с тях.
което е асинхронно. Съответно, можете да кажете, запиши там в този файл тия 10 реда, пък кога точно те ще бъдат къмитнати на хард диска, вие не знаете и не ви интересува много. Но application е казал, аз ги пратих нататък. Съответно, асинхронното IO в момента все още е доста голям проблем, защото наистина е много странно как точно се акаунтва. Буквално тази година все още се решава този проблем. Не е решен проблем асинхронното IO. Работи се по въпроса. Network Classification, Network Priority контролните групи реално ми дават възможност тези процеси, всичкият им трафик да бъде класифициран по определен начин за файлово менеджмент най-вече и за приоритизация на трафика, т.е. shaping. Т.е. да може да кажете колко максимум network могат да консумват тия процеси. Последната контрол група се казва Freezer, тя е много готина контролна група. Идеята е, като сложите някакви процеси в тази контролна група, те спират да работят. Нейната идея е да ги паузира, за да може да им дъмпнете информацията и да ги рестотнете някъде другаде. Тула, който се използва това нещо, се казва CRIO, Checkpoint Restoring User Space, и върши много хубава работа, за да може да паузирате, примерно, представете си една база данни, която е с, да кажем, 100 гигабайта memory footprint в момента. Този memory footprint има много кешове, много информация и вие трябва да измигрирате тази база данни от машина 1 на машина 2. Като я спрете и я пуснете на машина 2, ще загубите абсолютно всичките кешове. Да кажем, вече memory footprint ви е 40 гигабайта. Изведнъж вие сте загубили 60 гигабайта кешове и тези кешове, за да ги натрупате отново, трябва отново да минат всичките query-та, да мине всичкото I.O., което е генерирало резултата на тия кешове. Ако искате да го запазите това нещо, много готино, че може да използвате криво да преместите буквално една програма от един Linux на друг Linux. Както се работи, спирате я месите. И може да преместите не само една програма, а цяла група от програми, които всички ги сложите в Freezer. Така, сега нека да разгледам general структурата на контролните групи. Да? Sigstop и Freezer. Разликата между SigStop и Freezer е добре. SigStop, първо неговата идея е, че всеки един юзър на процес може да изпрати SigStop на процеси от същия юзър. Другото важно нещо е, че SigStop се обработва на ниво текущия ти процес. Обаче ти имаш и тредове в този процес. Ти имаш и чалдове в този, може да имаш чалдове в този процес. Ако ишлнеш 10 пида в Task файла на Freezer контролната група, тези 10 пида едновременно биват спрени. Докато ти ако ишлнеш 10 команди Q-stop на 10 отделни пида, както и да ги ишлнеш, те не са паралелно екзекютнати и някои от процесите ще бъде една-две инструкции по-напред от останалите. Добре, но като начин на замразяване, те бъде същото нещо? Начин на замразяване е essentially, просто тези процеси спират да се шедуват. Това има работа. Сетваш им, че не трябва да се шедува в CPU шедлера, съответно не им се дава CPU ресурси. Всичката им памет е останала, не е мъдна, всичките файлове, дискрипти, нищо друго не се е случило. Единственото нещо, което се случва за тези програми, които влязат в Freezer, е, че те essentially нямат Prompt Execution в CPU-то, не им се заделя CPU, те не могат да продължат напред, защото няма CPU, което да обработва инструкциите. Ако някъде се намира в Kernel Space, с на кого ще се приключи? Ако някой процес се намира в kernel space, имаш преди, че той е изпълнил syscall и чака резултата от този syscall. Да, да. Пак ще си спре, просто няма да се получи резултата. Но да, syscall не може да прекъсне. Syscall е in flight, реално. Така, как работят контролните групи? Нотираме ги някъде, примерно, тук съм давал пример с командата mount, type на файловата система е C-group, след това казвам, че non е source и дестинацията ни е C-groups. По този начин в тази директория C-groups ние сме монтирали основната структура на контролните ни групи. След това, ако искаме да монтираме само CPU set контролната група в някаква директория, може да се направим в C-group, нека да го съкратим C-groups на цъгла директорията, и вътре да направим CPU set директория. В тази директория ние ще монтираме тип на файлова система C-group, опцията обаче е CPU set, тук може да пише non, но аз съм написал CPU set, тази част там source се не се гледа в случая на типа контролна група на файлова система и се монтират само CPU set, т.е. в тази директория се появяват само CPU set related файлове.
Във всяка една директория, която имате контролна група, имате едно файлче, което се казва Tasks. В това файлче вие можете да напишете. Какво пишете? Ви записвате там видове на процеси, които искате да бъдат вкарани в тази контролна група. Другото нещо, трябва да имате, когато добавите един бит в тази контролна група, всичките му тредове също влизат в контролната група. Т.е. той не може само пада процеса без тредовете да влезе в контролната група. Той се мести заедно с тредовете си. Процесите, които в момента са в контролната група, могат да бъдат листвани в Tox файла. В Task също ще ги виждате, т.е. ако катнете този файл, също ще ги виждате. Имаше някаква основна разлика тук за Tox, но не помня кое беше. Мисля, че едното е за локинга, как се случваше локинга в момента между процесите, когато и гледате тия неща, между процесорите, когато гледате Tasks и Tox, обаче ще ви изложа тук. Така, Event Control тук ви е контрол за файл дескрипторите. Всеки един файл дескриптор може да получава някакви ивенти от кърнела. Съответно тук получавате, можете да кажете на контролната група дали искате изобщо да получавате такива ивенти от кърнела за файловите дескриптори. Така, правим съответно как правим нова контролна група. Използваме командата Magadir. Казваме, че сме монтирали контролните групи тук в Cgroup. Като направим нова директория, правим реално нова контролна група. В тази контролна група автоматично се появяват всички файлчета, които са монтирани в предната директория. И ако в предната директория имате само CPUSet контролна група, в GDP ще имате само CPUSet. Ако в предната директория имате всичките контролни групи, файловете на всички контролни групи ще ги имате и в GDP. Сега, много важно нещо, за да може да вкарате в която да е контролна група някакъв процес, то тази контролна група трябва да има забити процесори памет. Тоест, в CPU-сета трябва да сложите процесори и някакви памети. Първата контролна група, която се появява при Mount, реално е инициализирана с всичките ресурси. Оттам нататък и съответно с никакви лимити. Оттам нататък, ако искате да преместите от първата контролна група във втората контролна група някакъв процес, след като сте добавили процесори и някакви памети, трябва само да напишете PID на процеса, който искате да преместите в новата контролна група в тази файлчето в съответната директория. Така. CPU-сетовете. Казваме за CPUs. Там е списъка с алармите CPU-та, като важното там е, че можете да давате списък от CPU-та. Примерно 0-2,7-8,12. Това ще ми даде 0-2,3 треда, CPU треда. После, какво казахме, 7,8 плюс още 2. И да кажем 12 стават 6 треда с метали. Тук може да си ги избираме. Т.е. може да кажете да ги изборите един след друг, не 0,1,2,7,8,12. Или може да използвате е такава поредност. И пишете това нещо в файл, после катвате файла, виждате, че той има информацията вътре. Окей? Същото нещо за паметите, когато имате повече памети. Така, важни неща, които ви дава тази контролна група. CPU-сет ексклюзив. Това означава, че тези процесори и тези памети, които давате на тази контролна група, могат да бъдат използвани единствено и само от тази контролна група. Което означава, че преди това тези процесори трябва да бъдат премахнати от предните контролни групи и никоя друга контролна група да не ги използва. Тоест, нека да го разгледаме това на бързичко. В някаква наука. Така. Значи, имаме една контрол група, която ни е слеш. В нея, тук е така, в cpuset.cpus имаме 0-7, както е на моят компютър, има 8 яда. Така, аз си правя нова директорика, е тук е така. В тази директорика, е тук, правя нова група, която ми е GDP2. Така. В GDP2 имам пак CPU-сет. Ако аз искам да сложа тук ексклюзив CPU-та, примерно от 0 до 1, това не мога да го направя.
Защото 0 до 7 вече са използвани тук, съответно те не са ексклюзив за GDP2. За да мога да го направя, трябва първоначално тук да направя 2 до 7 в горната контрол група и чак след това да направя в GDP2 0 до 1 и след това да кажа тези 0 до 1 са ексклюзив. И вече няма да мога да слагам в CPUs процесори, които се използват в други контролни групи. Ако направя, примерно е тук е така, само 8, тук 6 и 7 остават в главната, то тогава, ако направя още една група 3 и тук му кажа примерно 2 до 3 и сега се върна в GDP2 и му кажа аз искам да са от 0 до 2, ако и тези двете са ексклюзив, т.е. няма значение, ако едната от тия двете има ексклюзив сет, то няма да си даде процесора на другата, разбирате? Така работят контролните групи. Когато сложите Exclusive Resources. Съответно, абсолютно същото нещо го имате и за MEMS. Както е CPU Exclusive, имате и MEMS Exclusive. Ето и го е тук, е така, MEMS Exclusive. Така, имате възможност да кажете на CPU Scheduler, когато разглежда тасковете в една група, той може да ги разглежда като група и може да каже аз искам тая цялата група да работи само на тия процесори, които са тук, или да може да каже окей, аз искам да ги местим, да има балансиране върху различните CPU-та. Тоест да има горе-долу по-равно на всичките процесори, които имам в контролната група. Както видяхме тук, имаме примерно от 0 до 2 процесори, от 0 до 1 и тук е така. Ако всички процеси първоначално са били стартирани на процесор 0, ако не сме включили балансинга, те ще си останат на процесор 0, въпреки че ние почваме да пускаме нови процеси на процесор 1 и там има малко повече ресурси в нашата контролна група. Съответно, ние можем да кажем на шедлера, искаме или не да балансира тия процеси. Сега защо това е. Защо някой може да не иска да се балансират тия процеси, е много интересен казус. Много е просто. Всеки път, когато преместите един процес от един процесор на друг процесор, това означава, че вие инвалидирате левел 1 кеша на процесора. В някои случаи и левел 2 кеша на процесора за тази програма. Съответно, тия неща са стотици CPU цикли, в които процесора трябва да чака за нова информация, само защо, за същата информация от паметта, само защото вие току-що сте казали, на този процесор няма достатъчно ресурс да хендълне този процес, да изпълни тия инструкции, които са на този процес. Съответно, тук говорим, че CPU Scheduler трябва да сметне, да има предвид колко инструкции трябва да изпълни вашата програма, колко е натоварен този процесор, какъв тип инструкции изпълнявате, тия инструкции, какви други програми има за този процесор и така да реши да го премести или да не го премести. Това е сериозен въпрос за CPU Scheduler, да? От доста неща зависи. Не знам формулата на изуст, за съжаление, наистина не я знам. Не е само проекта. Не е само проекта на процесите, принципно зависи на няколко неща. Едното ти е проекта процеси и максимума време, което едно ядро може да ти обработи. След това имаш scheduling priority. Дали в момента този процес е real-time процес, дали не е нормален процес. Ако е нормално шедлнат процес, то тогава гледаш приоритето по групи от 20-та до минус 19-та група по всичките тия процеси. И ти вече решаваш, базирано на това колко процеси имаш с по-високо приоритет, колко процеси имаш с по-ниско приоритет, дали да преместиш един процес на друго място. Същото нещо се гледа и този процес колко памет има алокирана. Защото тя тази памет е алокирана за този процес. И всичката имате едно нещо в процесора, което е Physical to Virtual Address Mapping, което е един просто масив с този физически адрес на паметта, т.е. този виртуален адрес на паметта е този физически адрес на паметта. Това нещо, в момента в който ти преместиш един процес на друг процесор, трябва да се скопира от едното място на другото място за другия процесор, защото другото ядро си има собствено такова и ти трябва да на собствен ти обикеш, в който ти трябва да набучиш тази информация. Добре, това е recognized, не сте значи. Какво? Това е recognized.
Ами не са едно и също нещо, защото ти имаш 100 и няколко приоритета, най-сове имаш от 20 до минус 19. Приоритета е малко по-голяма таблица. Essentially, set set priority беше точно функцията, сега как каза, за сетване на nice level. Essentially, priority и nice, ако ги погледнеш от страна на кърнела, са две различни неща. От гледна точка на user space е едно. Не, различно, зависимо с коя страна гледаш, ще са различни нещата. Така, какво друго съм написал тук? Relax, domain, level. Еми, после се сети, какво беше това? Така, тук долу... Фак. Така, де отидох? Така. Тук отдолу има едно нещо, documentation, следващия груп, CPU set, техни стек. Това тук означава, като се свалите сорса на Linux kernel, има една директорика в него, documentation, и в нея има директорика Sigurus, и в нея има файл, което се казва CPU set txt, и там има много подробно обяснено какво са CPU setовете, как работи доста повече от този слайд. Не, мисля, че бяха към 3-4 екрана информация за как работи това нещо. Което го интересува повече, да седне и да си прочете. Така. Не съм обяснил да не го помня, виж колко готвим. Така, тук имаме как точно разглеждаме самата контролна група като процеси. Дали тези, процесори, дали тези процесори, които сме дали, трябва да бъдат разглеждани като отделни физически нодове, дали да ги разглеждаме като, дали да търсим процесите с шедловът на съседче, което е много близко до нас. Под много близко до нас разбирате thread и hyper-thread, тъй като те шерват всичките си кешове физически в ядрото. Това е много ефтино да преместиш един процес от thread-а на hyper-thread, разбирате? Тоест това нещо ви помага за CPU shadow-а да му кажете какво точно искате да търси. Дали да търси на съседен физически нод, дали нищо да не търси, дали да търси в цялата машина, в зависимост от бройката процесори, които сте му дали и кой къде се намира. Тук е много важно нещо, че имате и една част, тук, която се казва в архитектурата на вашата дънна платка и процесора, едно нещо, което се нарича Non-Uniform Memory Access, NUMA архитектура, при което вие можете да кажете, че вие можете да достъпвате по по-дълъг път памет, прямо памет, която не е физически закачена на Memory Management Unit на това ядро, а е закачена на Memory Management Unit на друго ядро. Вие можете да си настроявате това нещо. И вие тук може да кажете на CPU Shader, абе аз може да искам да преместя тия процеси на ядро, което не е на моя NUMA нод, т.е. не е с близка памет. Тук пак е идеята да контролирате много точно тия ресурси, как искате да ги използвате. Това е много важно в database application, в multi-thread application, където тредовете са добре гранулирани, т.е. нямат супер много локинг между тях си, а са добре направени така, че да си self-contained така, както си трябва един трет, и да си говориш другите само накрая, като си е свършил работа. Релакс с домейн левела тук е показва пак същото като с load баланса. Вие тук включвате и изключвате load баланса, а с второто нещо с релакс с домейн левела реално му казвате как да изберем процесора. Какъв алгоритъм да използваме за тази работа. Като тук това нещо, трябва да имате предвид, че shared relax domain level не е само за CPU, а и за memory. И двете неща, за memory банките, които сте дали на контролната група. Така, сега, трябва да имате предвид, че аккаунтинга е в наносекунди, обаче тук е така, пред CPU и User System са в User Hertz или по-скоро GIF-та, пак гледайте. В CPU Accounting ви го пишете за GIF-тата. В общи линии запознайте се какво е GIF-и, ако ви трябва да правите CPU Limit-и. Защото иначе няма да разберете как да го направите това нещо. Проблемът е, че за една секунда вие можете да изпълните примерно една AES инструкция в процесора. Не говорим за една физическа секунда, може да изпълните една AES инструкция. И за същото това време може да изпълните примерно 1200 integer операции в същия този процесор.
И сега въпросът е, ние 120 секунди ли изразходвахме, или една секунда, когато на две ядра сме изпълнили тия хиляда не знам колко integer инструкции и едната AES инструкция. Тук лъжа ви за цифрите, просто ви давам пример за ориентировачно каква е разликата. Че вие не можете да кажете, че тая една секунда е равна на тая другата една секунда. CPU тая. Затова имате тук малко по-различен акаунтинг. Така, когато говорим за CPU шедулинга, трябва да споделим не за CPU акаунтинга, казах не за CPU сетовете, а за CPU контролната група имаме квота. Сега, това нещо се включва само ако в кърнела сте включили тази опция config C group shed. Сега, това тук на никой нищо не мога да говори. Знам. Затова ще покажа за по-лесно. Така. Когато си билдваш кърнела, това е нещо, което виждаш, някакви настройки, включваш различни драйвери и така нататък. В случая, тук в General Setup имаме Control Group Support и в Control Group-ите имаме тук CPU Set Controller и Help, като му дадем. Това тук е включено CPU Set-овете. След това имаме къде си Accounting Controller, което ни включва CPU Accounting-а и имаме тук е така Scheduler, Config, Group, Scheduler. Идеята тук е, че вие имате отделна опция, когато си компилирате кърнела, да му кажете какви части да ви включи от тези всички неща. Тази Config, C, Group, Scheduler опция е нещо, което ви казвам, че трябва да сте си включили в кърнела, когато сте го компилирали, за да можете да имате CPU Accounting квота. Не CPU Accounting квота, за да може да имате CPU, в CPU Control групата да имате квота и период файлчета да ви се появят. Така, след това в нашия кърнел, тук специално това е някаква 4.16 гера, в това данъчен момента, тук виждаме виждаме, че имаме различни начини да групираме процесите в когато се шедуваме. Тук имаме Shed Adder, Shed Fair Group Shed и тук имаме Round Robin и FIF. Как се шедуват процесите? Round Robin, First In, First Out или Adder, не знам какъв е този механизъм. Тук това най-вероятно просто включва Fair възможността. Всяка една от тези опции си има някое име. И като натисна Help, отгоре пише Config CFS Bindle. Когато някъде в презентацията пише за такива неща, визирам това нещо. Когато си компилирате кърнела, ако решите някога да си компилирате кърнела, да правите такива неща. Което те поръчвам ви наистина, за да научите един Linux, да си компилирате някой път кърнел за вашия си Linux, то няма да бутнат първия път, това не е изобщо никакъв проблем. Аз първия път, като компилирах кърнел, буквално една седмица машината ми не бутна. Защото тогава той се билдваше по около 14 часа на моя 486. За да приключи билда. Така, да. Имаме тази опция, тя ни дава shares, квота и период. Така. Аз преди малко ми говорих за квотата и периода. Това са и файлчета. В микросекунди ние слагаме периода. Дефолтното е 100 микросекунди. И тук тази квота минус 1 означава, че колкото имаме процесори, толкова ще може да използваме, когато квотата е минус 1. Когато квотата е 100 микросекунди пак, и тук е така, това, което ще се случи, тук ще съм написал милисекунди, обаче не знам. Се бъркам с тази презентацията. Значи, когато имаме 100 микросекунди период и сложим 100 микросекунди квота, това са ни едно процесорче. Като сложим 100 микросекунди на период и 200 микросекунди квота, тъй като е два пъти периода, два процесора. Ние можем да го направим така голямо да ни е 1,5 процесор. Едно и една четвърта процесор и така нататък. Както си решите, може да го сложите. Освен това, трябва да имате предвид, че имаме и друг механизъм за гранулярност на разделение. Ако не ползваме квотата CFS, Completely Fair Shader е това нещо, CFS, може да ползваме Shares. Какво е Shares? Всеки един
всичките ни процесори, колко няма значение колко процесори има на машината, приемаме, че всичките процесори, тоталното им време, което може да се използва за екзекюшън на инструкции, са 1024 share. И ние може да кажем, тази контролна група може да използва само 15 или 20 или 100 share от всичко. Тогава ние не казваме колко време, а казваме колко ресурс максимум може да се използва. Разбирате ли? Гадното на това с шерите е, че на машина с 40 ядра, 10 шера са едно нещо, на машина с 80 ядра, 10 шера са двойно повече нещо. И предвид, че тази с 80 ядра най-вероятно е доста по-нов процесор, най-вероятно и по-бързо се изпълняват някои инструкции. Това абсолютно с бързината бива и с периода и квотата. На един процесор, който е примерно Haswell архитектура, пускате си програмчето и то се изпълнява за 10 физически секунди. Пускате същото програмче с абсолютно същите лимити на един Skylake и изведнъж имате това нещо се изпълнява за 8 секунди. И за абсолютно същата частота може да сложите на процесора с същите лимити на той ще се изпълни по-бързо, просто защото има някакви други кешове вътре в архитектурата на процесора, които го правят малко по-бърз в изпълнението на тази програма. Разбирате ли? Съответно, дори квота и период не са напълно еднакви, но са по-еднакви, отколкото шерите, от гледна точка на това, че просто ползвате точна цифра за периода тук, докато иначе в годния случай ви е процент реално от всичките ресурси, CPU ресурси. Ако имам една контролна група, само една, и не е сложено 500 шера, това означава, че ако имаш само една контролна група, означава, че всичките ти процеси са в тази контролна група. И ти като изложиш 500 шера, това означава, че казваш на всичките ти процеси, че могат да използват максимум половината от процесора ти. Да, добре, това си ми казва, че мога ли да имам процесорите да извън контролна група? Можеш като направиш втора контролна група и преместиш този процес в другата контролна група. Това е идеята. Значи ако искаш да направиш този трик, това, което се прави е бутваш всичките ти процеси са в една контролна група. Правиш две контролни групи. В едната група слагаш този процес, дето искаш да е отделно, и в другата слагаш всичко останало. Ние правим точно това нещо за някои системни ресурси на нашите контейнер нодове. Слагаме една контролна група, в която слагаме всички ресурси за всички контейнери, и друга контролна група, която става за всичко останало. По този начин може да гарантираме разпределение. Освен това, за някои сетъпи, които имаме, правим още една контролна група за процеси, които са пълно shared file система. Storage ни има някакви local процеси, user space процеси, които трябва да работят. Обаче, този процес не искаш да може да изяде пълно всичката available RAM на машината, затова слагаш в друга контролна група. Също не искаш да изяде всичко ти CPU, защото тебе storage не ти плаща за този hardware, клиентите ти плащат и ти искаш да ограничиш на storage да не може да изяде всичките ресурси на машината и го слагаш в отделна контролна група, която е с ексклюзив ресурси, никой да не може да се бърка там, където е storage. И ти можеш да си направиш едновременно. Това, което можеш да направиш е много интересен казус е тук е така. Нека да го погледнем в това. Може да кажеш, че имаш една контролна група, която е с ексклюзив ресурси, както е тук GDP2 с 0-1 процесорите, те са ексклюзив. Обаче може да кажем, че след това от 2 до 7 е тук е така, тези не са ексклюзив процесори. И да кажем, че и в първата не са ексклюзив. И това, което се случи е, че ти ще имаш ексклюзив в първата, в GDP2, обаче в GDP3 няма да са ексклюзив, ти можеш да направиш колко си искаш други контролни групи вътре, които да шерват всичките ти останали процесори. Ние точно това правим, когато ни трябва storage да има гарантирани ресурси, за да може от GDP3 процеси по никакъв начин да не афектират storage операции, които са critical за машината. В същия момент GDP2 по никакъв начин да не афектира процесите в GDP3. Ти можеш да кажеш, че резервирал съм толкова ресурси за GDP2, толкова ресурси за GDP3 и виждаме разликата между двете ми. Гарантираме ресурсите и на едните и на другите. И машината работи. Така, едно готино нещо, което ни дава CPU контролна група е статистика. В тази контролна група колко пъти сме инфосвали период лимита и колко пъти тази група е била тоталвана, т.е. спиране с всички процеси в тази контролна група, защото са се лична лимита.
колко време е било това нещо, в което всички процеси са били спрени. Готовото, че базираме на това number total, можете много лесно да прецените колко абюзва съответните, колко абюзват програмите съответните ресурси, или съответно да кажете да, трябва да увелича ресурсите, или да, трябва да преместя някои процесите от тази контролна група извън тази машина даже понякога, не само да увеличаваме ресурси. Тук някакви въпроси? Стана ясно? Добре. Така, малко примери тук. В общи линии идеята тук е, ако искаме да кажем едно CPU, слагаме квотата да ни е равна на периода. Точно това, което ви казах преди малко. Ако искаме две, то квотата е правим два пъти периода. Ако искаме да направим малко нестандартни неща, то тогава може да го кажем 20% от периода, когато да използваме по този начин. Сега забележете, че периода тук е доста голям. Най-грешко тук не съм го намалил доста. Така, тези периоди, пак казвам, са много важни да не бъдат много малки. Колкото по-малко направите този период, толкова по-често трябва кърнала да спира всички процеси, да синхронизира всички процесори. При всичките процесори да ги синхронизира, да кажа, окей, в този момент колко ресурси са изразходвали тия процеси. И да ги обходи всичките структурки и да вземе тази информация. Това не е тривиална задача и можете съвсем спокойно да си хогнете машината с малко тук кофти настройки. Така, memory control групата. Usage in bytes е текущия ви статус, колко памет използва цялата тази контролна група. Сега забележете, че имате само памет и памет плюс swap. Всички знаем какво е swap. Някакво нещо? До мен. Значи, трябва да имате предвид, че memory контролната група не акаунтва абсолютно всичката памет на всички процеси, което е малко неприятно за нас. Защо? Защото имате памет, делена от ядрото за дадени процеси, за да се свърши някаква работа, която не е на процеса, защото няма как да е в user space, е само на kernel. И тази памет не е маркирана, че е част от процеса, защото не, реално тя не е част от процеса, обаче kernel я използва, за да може да свърши тази работа. Например, памет, която се заделя, за да може да се достави I/O или network traffic. Това е буфер. Ако приемем network traffic, TCP freeway handshake, предполагам, знаете какво е. Идеята е, че трафика идва, на един пакет е дошъл, вие заделяте памет, за да може да хендълнете след това пакета, не вие акноличвате то, което е дошъл, след това ви идва втория акнолича на вашия акнолич. В тази ситуация, за да можете да проверите този акнолич, дето е дошъл втория, вие трябва първоначално да сте заделили някаква памет за интеджера, който е числото, което вие сте пратили. Тая памет не се акаунтва към процеса, защото е в кърнала и се акаунтва към network layer на кърнала, но е за този процес. И точно такъв тип памет имаме и за I/O, за мрежа, за доста други неща, които се случват в кърнала. И тези неща не се акаунтват към паметта на процеса. Като например, когато създавате един процес, в кърнала се създават няколко структурки. Всяка една от тези структурки някои са доста големи структурки. И да кажем, имате няколко килобайта памет, която се заделя за всеки един процес, той дори нищо да не прави. Буквално една инструкция само не изпълнява. Вие имате няколко структури в кърнала, които са заделени за този процес, които също не се акаунтват към вашия към вашата контролна група в момента. Така, имате only memory, имате usage in bytes, показвате какво ще е статус. Limit in bytes ви казва какъв ще бъде лимита за цялата група памет. Колко пъти сте фейлнали да алокирате памет, т.е. някакъв процес е получил, че не може да алокира памет. Едно мен. След това казвате колко е максималният usage, който е рекордна тук, предвид на, че в момента имате usage bytes. И ако гледате само него, реално виждате само текущото състояние. Обаче, ако искате да видите колко най-много са използвали всички процеси заедно,
имате записано това нещо, като тестваме, ако имаме до тук използвано, да кажем 200 мегабайта максимум, следващия път отдадем 400 мегабайта максимум, това число остава на 400 до момента, в който цялата контрола група не използва максимум, примерно 450 мегабайта максимум. Разбирате? Делате максимално число тук да разглеждате. Така, също ще оставяме за memory plus swap, т.е. virtual bytes, limited bytes, fair count и max virtual bytes, всичките и за swap. След това, трябва да кажа, че имате един soft limit in mind. Това soft limit, идеята е, че вие може да го сложите и контролната група да каже, когато някой процес ви се опита да използва памет, която вече наближава лимита, т.е. минала е soft лимита, наближава hard лимита, къде да каже на тази програма да идентифицира, че има проблем да използва свърши паметта. Не. Може би програмата иска да направи нещо, за да освободи малко памет. Сега, това означава, че програмата трябва да е написана да хендълва тия елементи, което май няма почти такива програми, но имаме и това като инфраструктура вътре в кърнъл. Тук имате различни статистики за memory локациите, които имате в момента. Това use hierarchy означава дали memory control групата ще използва иерархия. Какво означава това? Ами, тук е така, както сме си направили GRP2 и GRP3. Дали можем да сложим в GRP2 по-голям лимит, отколкото имаме в C-group директория. Тоест, ако направим трика да имаме следното нещо, примерно ето тук да кажем, че имаме main и в main тук е само ете, какво направи се? Е, мога ги мръднах бе. Да се надявате. Така. Да кажем, че имаме така структурани нещата. Имаме една група main, имаме някаква друга група по-надолу от main на тук, на това ниво. Но вътре в main имаме група 2 и група 3. Идеята е дали да можеш да кажеш, че е в група 2, че има по-голям лимит, отколкото самата мейн има. Ако имате иерархия, подобно нещо не трябва да може да се получи. Обаче, ако имате, ако нямате иерархия, би трябвало да може да се направите като си искате лимит до максимума, който има на машината основно. Така, това е за иерархията. След това, когато искате да изпразните тази контрол група, може да тригърнете изчистване на всичките тия memory локации, които имате към годната контрол група и да изчистите тази контрол група, да преместите така, без да местите процесите, след това може да изгледате контрол групата. Pressure level е... По принцип, къднела има едно нещо, което се нарича memory pressure. Идеята му е, че когато не му стига някакъв, в един момент не му стига достатъчно памет, може да каже на други субсистеми в кърнала, абе, вземи и освободи малко памет. Как става това нещо? Ами, ето на моят компютър, тук е, тук е така, като дадем free. И виждаме, че имаме 1 гигабайт свободна рама. Обаче, в същия момент виждаме, че имаме available 5.2. Какво означава това нещо? Това означава, че в момента имам най-вероятно 6 гигабайта свободна памет. Освен това, виждам, че имаме 6,4 гигабайта буфер кеш. Това буфер кеш, това са файлове, които са кеширани в кърнела с цел да ги чета после пак от диска. Директно ги взема в паметта. Memory pressure, когато стигна този процент memory запълнена, ще кажа на memory manager, айде почвай да дъмпиш всичко, което имаш от паметта по приоритет на хард диска и да им разкарай много от паметта. Което е буфери за IOTA, буфери за мрежа, отворени файлове, кеширани файлови дескриптори, всякакви такива неща. Цялото това нещо се дъмпи на хард диска. Или се чисти от паметта изцяло. Та, memory pressure, по принцип, преди можеше да се сложи единствено и само на кърнела на хост машината, т.е. това беше само за цялата машина, когато цялата машина е под pressure. Обаче сега може да се го сложите на контролната група, тъй което като стигнем това memory pressure,
Контролната група казва, айде сега почвай да дъмпиш на диска. Така, следващото нещо е слапинес. Ако имате слаб, което искрено ви препоръчвам да нямате никога слаб на вашия компютър, освен ако не правите хайбърни, защото тогава трябва, но ако имате слаб на машината, може да кажете с какъв приоритет искате да се слабва на хардиска. Слапинес е един такъв процент желание ваше да слапвате, да записвате някаква памет от рънта на хардиска. Така, сега имате още неща. Тук зависимост от това как, тук може да се настроите контролната група, как да акаунтва всяка една локация, която правите, дали искате да бъде смятана преди да е направена, още т.е. преди да ви е локирана, т.е. когато вие сте си я поискали или чак след като ви е локирана. Освен това, когато местите даден процес от една контролна група в друга контролна група, отнема някакво време всичката тая негова памет да бъде казано, че е локирана чарджената в новата контролна група. Което можете да кажете, блокирай цялата контролна група, докато се премести този процес, за да може да бъде атомарно преместването на този процес. Или може да кажете, точно се премести се някакво. Добре. Следващото нещо тук е on control, out of memory. Out of memory може да го включите или изключите за всяка една контролна група. Тоест, когато контролната група е out of memory, може да включите out of memory killer-а на кърнала, при което той отива и сортира просто всички процеси по най-много изразходване на използвана памет и убива първия с най-много изразходвана памет. Тук реално имате на кърнал ниво, т.е. за цялата машина, може да кажете дали искате да бъде първия, който е с най-много памет, или този, който току-що е алокирал памет и на него сме върнали грешка, че вече няма памет в контролната група, него да убием. Тук вие си правите избора, което е много 50-50 ситуация, защото наистина нито бихте искали да убиете примерно дейтабейс сървъра, който е с най-голямата мемория локация, нито пък може би искате да убиете много вероятно пак дейтабейс сървъра да ви се падне, това дето ще бъде първия, дето ще локира памет след лимита ви. Така че чуйте се как да го направите това нещо, мислете си там настройки, имате възможност да сложите онлайн процеси, примерно само дейтабейс сървъра да ви екскрудят и всички останали процеси вече да могат да бъдат килвани, ама зависи. Нумър статистиката ви дава информация за всеки нумър, в който участва вашата контролна група, колко пъти са били правени локации. И следващото нещо тук, което имаме, е kernel memory. Тук аз казах, че kernel memory, неща като DCP, като биота, процес структурите, са неща, които трябва да се локират. Реално имаме нещо започнато тук на ченови. Ама това все още се работи и се екстендва. Примерно до февраля тази година kernel memory лимитите не бяха много работещи. Тоест, имаме някакви неща като за TCP в сесиите, които имаме, може да сложим лимит. Обаче този глобалният лимит, който слагаме за kernel memory, не включваше точно структурите на процесите. И, примерно, не можехме да направим лимит на брой процеси, които можеш да пуснеш, базирано само на това, че си сетнал kernel memory лимита на толкова. Не включва достатъчно много неща все още. Просто това отнема супер много време да се накоди и да се изтестваш, защото е в прекалено ход пътища в кърнала и по някакъв път, като добавиш само една линия код там, буквално кърнала става два пъти по-бавен. Така че внимават хората и се опитат да го направят това нещо малко по-читово. Добре, сега ще зададеш ли въпроса? Защо не е добре да има слаб? Ами слаба essentially е копия на физическата памет върху диска. Ако паметта е бавна, да кажем 1000 пъти по-бавна от нещо, което ти е в кеша на процесора, то тогава хард дискът е 10 000 пъти по-бавен. И ако ти нещо, което би трябвало ти е в паметта, го сложиш на хард диска, какво ще се случи?
мога ти дам пример с един колега. При нас идва и вика, ми, бабе ми на лаптопа, не виж. И ти гледаш, той има отворени 12 прозореца на хром, всичките са с признаваш колко тава, нали? И гледаш, пиша само, какво написах там, фрим, гледам колко рано е свободно и гледам, слаб. Гледам на 4 гигабайта на слапа и той ги ползва на 90%. И викам, добре, това означава, че постоянно кърнелът си взима нещо от рънта, записва го на хардиска, взима нещо от хардиска, го връща в рънта и това нещо го прави постоянно, само и само да ти държи хрома работещ. Да вземи затвори някои хроми и да заработят нещата. Сега, ти можеш обаче дори да имаш свободна памет, базирано на слапинеса, който си настроил на кърнела, на това, което е за цялата ти машина, казваш колко процента от тая не е много ход памет, искаш да ти на хардиска. И ти дори да не. Да има свободна памет, той пак ще слапи, освен ако не си изключи слапа изцяло. И за какво е този слап? Наличие на SSD пак е бавно, лаптопът му е с SSD. Така че не, а пък ако не дай си Боже сте на въртящи дискове, не нещата от тя на едни и други години. Така, а някакви въпроси за меморията? Добре, от тази лекция нещата са единствените, за които не мога да ви дам някакви задачки да си направите, защото на гризлито, поради простата причина, че гризлито е виртуална машина и... А, може да си направите контрол групи там, той е виртуална машина. Факт, не го преместих на контейнер, мислих се да го слагам на контейнер. Значи всички неща, които ви показах тук, може да си играете или настроите на гризли, както си искате. Той не е с мега нов кърнел, но ако това ви е проблем, само ми пишете и аз ще му сложа по-нов кърнел, примерно 4.18-4.19 ще му сложа, което са буквално най-новите кърнели. Ще му го сложа само за да се забавлявате. Така, Блокайото, най-много може да му вярвате за статистика, но готово е, че може да го използвате и реално за лимити. Проблема с него е, че зависимост от R-шедлера, който използвате, то работи или не. Ако използвате Completely Fair Scheduler, CFS IO Scheduler, то ще работи. Ако използвате Deadline или NOP, които са, да кажем, стандарта, когато ползвате SSD, тия лимити не работят баш. Защо? Защото IO-то, нека да обясним как работи IO-то в Linux. Вие казвате, отваряме този файл, искам първия ред от този файл. Linux разбира от това, че вие сте казали на файловата система да се отвори, ето е тоя енот, тоя енот се намира на тоя хард диск физически и от него ми дай е толкова байти. В общи линии това е нещо, което вие казвате на кърнела. Кърнела вижда, че той един ред, дето вие искате, не се побира в едно био, което е най-малката единица за предаване на блок дейта в кърнела и той е с 512 байта информация, т.е. структурката е 512 байта информация, записва в нея. Вижда го това нещо и казвах, значи за да мога да направя вашия реквест, ще ми трябва примерно 4 биота. И алокират 4 биота. Сега въпросът е тези 4 биота как да бъдат изпълнени. Вашата програмка не е единствената, която пита за някакви ресурси от хардиска обикновено на този компютър, но има и нещо друго. Вие компитвате с други програми. Имате вариант 1, давате всичко на хард диска и той като върне тогава, което по принцип не правите нищо в идеята да шедлувате тази операция. И тия неща, как се оправи хард диска, така, което е много удачно за SSD-то. Не е много удачно за въртящите си хард диска, защото в момента, в който дадете повече от две операции и особено когато те са на различно място на самата пластина, главата почва да прави така, постоянно наляво надясно и се бави излишно, само за да прави най-бавната операция и тя е позиционирана на главата на пътечката, за да може да прочетем дейтата. Това е най-бавната операция, seek time на хард диска. При SSD-та seek time е essentially 0. По-голяма, да кажем на теория, 0. Съответно, много бърз и нямаме този проблем. Обаче при ротационните трябва да измислим как това нещо да бъде да съберем всички биота, които са близко на една пътечка и да прочетем първо тях, след това да сложим на опашката следващите, които са на съседната близка пътечка, така че главата да не се мести много до края на пластината, да се мести само малко, да прочете и после приема да се мести още малко и така не. Идеята е да намалим местенето на главата. IO Scheduler, неговата работа е да оптимизира хард диска как ще ви даде данните, а не данните как отиват до него. Разбирате ли? Как да бъде разпределена информацията.
Deadline е един много готин шедвер, който ви казва, окей, трябва да дадеш максимум и толкова време за тия операции и след това да са следващите операции. Защото вие може да кажете ми, аз искам да прочета тия 1000 биота. Което е много готино, всеки може да иска много неща, ама не всичко се получава. В случая, хард диска казва, окей, тези 1000 биота се намират на първа пътечка, ще ги прочета. Стигате обаче до 500-то био, при което минава времето, за което може да прочетете тия неща, след което следващата програма, независимо, че другите са последващи на същата пътечка, се прочитат следващите биота, за да може всички програми горе-долу по еднакво време да си получават данните, а не една програма да зашкури по хард диска и другите програми да не могат да прочитат нищо. Не, това е по-готиният вариант. Completely Fair Scheduler ви дава възможност вие да кажете колко IO операции, колко bandwidth искате да може да алокирате за група от програми. Което е готино, обаче в една такава ситуация това нещо работи за тъпичкия нотационен хард диск. Като ще сложите хард диск, ще на deadline и no-op. Единственото, което ви работи е... тук ще помня го, виждам. Това сигурно на следващия слайд, извинете. Така... Bytes per second работят и IOPS работят, но weight-овете, тежестите не работят. Значи, имате три различни лимита за IOP. Имате weighted limit, което означава да кажете, аз искам да имам, примерно, да покажем това нещо. Имаме това разпределение на IO-то в момента на тази машина. Четири процеса, които изразходват различно IO. Сега, аз мога да направя така, че да кажа, искам всички тия процеси, четете, да могат да използват максимум 100% от IO-то, когато то е свободно. А ако имам тези, добре, нека тези са 4 групи, да не са 4 отделни процеса, нека да бъдат 4 отделни групи, които използват IO в момента. Синичкото е тук и така ми е контролната група, в която има пара на тия 4. Това, което ще направим е, на тази контролна група, тук ще кажем, окей, ще използваш 100 тежести. Тук ще кажем, ще използваш 200 тежести, тук 100, а тук ще кажем 300 тежести. И сега, това, което може да кажем за тия тежести е, че ако в момента това тук не работи, това тук не работи, тези двете заедно, тук са 200, тук са 300, не така, имат максимум 500 тежест, но тъй като имаме две, които не работят, те ще се разпълнат в това цялото синото, ще могат да го запълнят максимално. Когато обаче тези две се появят, тези имат максимум от тези 200 и 300, съответно процесите им ще имат по-малко IO, защото други две контролни групи са се включили и искат да го използват. Опитваме се да го разделим по-равно, базирано на някакви числа, които слагаме, което не е процент, а е тежести, разделящи. Не може да го направите на процент, но да кажете, тази група има, ако да кажем, имаме 2000 тежест общо, да ги разделим на 4, тази има 500, тази има 500, тази има 500, всичките 4, като ги направим така, реално може да ги разделим по-равно да са на максимум 500 и да ги направим така, че ако някой от другите не ползва в момента ресурси, ще може да използваме повече от 500 на тепа ли? Не знам. Та, weighted лимита ви дава възможност да сложите тежест на всяка една група от 10 до 1000 в случая. И базирано на тази тежест, вие да решите тази група колко IO ще получи. Като вие не го смятате това нещо, кърнела се смята на всеки един момент колко е цялото IO, с което той разполага. Т.е. колко ви е цялото това нещо и от тези 1000, които вие сте сложили, колко IO операции ще бъде, колко бендвидт ще бъде. Тук е много готино. Наистина супер готино работи на ротационните хард диски, обаче с deadline scheduler или пък с NOP това нещо не работи. Затова за другите хард дискове ние може да използваме тотала на броя байтовете ридове, на байтовете райдове или на
броя read операции или на броя write операции. Не, тук е така, на тук. Не е стигнал мястото на слайда за write. Да. Това пред блок девайс е или още? Така, weighted се слага пред блок девайс. Read и write въпрос и IOPS също се слагат пред блок девайс. Ти можеш да кажеш, тъй като блок девайс е за малко различно нещо. Ако разгледате хард дисковете, нека да погледнем това нещо. Така, в момента аз имам един хард диск с два партишена тук. Изобразете, че major number му е 8, minor number му е 0, 1 и 2, т.е. за всичките партишени. Аз мога да кажа за всеки един партишен по-отделно какъв да бъде лимита. Т.е. като разглеждаме блок девайс, не разглеждаме един физически хард диск, разглеждаме партишените, които се направим. Ако използваме LVM, то тук това е един logical volume. Всеки един logical volume може да има отделен свой лимит. Това е много важно нещо да се има предвид. Съответно, трябва да имате преди, че като сложите примерно един лимит на SDA хард диска, то тези два лимита са под него. Т.е. SDA девайса като самия хард диск може да има лимит примерно 1000 A операции. А в същия момент вие да кажете, искам тук да има 1200, а тук да има 1000 операции. Не разбирате, че максимум ще бъдат 1000 операции на SDA хард диска. Същото нещо важи за LVM-те, може да кажете да има кой девайс, не колко максимум да имате. Така. Тук най-вече са на този слайд, това, което виждате, са само статистики, които ви дава IO-контролната група. Готовото нещо е, че едно от нещата, които мен много ме кефе, е average queue size. Не, тук е така. Тоест, колко ви е средния брой реквести, IO реквести, които правите към хард диска си. Това е много готово да сложите примерно в базата данни или някакъв application, където по принцип, виждате го, че харчи много ресурси, но не знаете защо. Особено с web application-ите, много лесно може да видите тук, когато web application-ите почват да зашкурват много често от хард диска, average queue size изведнъж се увеличава. И това са пикови ситуации на application, който се опитва да чете повече неща. Колко време сте стояли да чакате IO? Това тук е само блок девайс IO, а не това IO. Трябва да ви имате преди. Тук имате и за колко време сте били плотълнати. Можете да си ресетвате статистиките. Тук ако запишете единичка в Reset Stats, което е много удобно, за да може да си ги дъмпите на всеки 10 минути и да ги ресетвате. Дъмпите, ресетвате и да си пазите информация, графична информация за какво се е случило. Така. Тук не съм сложил... Защо не съм сложил файлчето? Тя ще го сложа. Ще го апдейтна като документация. Пропуснал съм документацията да сложа за IO-шедовете. Adding Network, значи хора, които са правили shading под Linux, знаят какво е Traffic Control командата TC. За тази команда, за да работи, в повечето случаи вие искате да имате някакъв клас, за да може да дефинирате някакъв логически клас за всички процеси, без да правите допълнителни неща, като например всеки път преди да стартирате процеса или след като стартирате процеса да маркирате, че това е от този клас, можете като слагате в контролната група всички процеси да бъдат класифицирани с този клас, с netcls контролната група. А не, Prio ви дава в този клас кой приоритет искате да използвате, когато използвате weighted механизми като HTTP, STB, Shaper. И да, фризер контрол групата е последното нещо. Само ето за това криво искам да ви поговоря малко. Готовото е, че тулчето автоматично прави всичко за вас, само трябва да имате контролните групи заредени и пускате го, казвате му кой процес, то ще ви дъмпи на хард диска, опирате си го, след това му казвате, ей, тоя дъмп ми го рестовни и то ще ви го рестовни от другата страна. Някакви въпроси? Да. Е, сега ще по другото не със фризера. Ми, добре, ще направим едно демо такова. Така, сега,
Това с контролните групи на Гризли ви казах, че може да се експериментирате, да се тестите тия неща. Идеята тук е, това е комбинация, само контролни групи не ми вършат работа. Ако искате да направите някакви сериозни лимитейшени на една машина, т.е. да можете добре да ограничите тия програми, трябва да комбинирате задължително улимити с контролни групи. Окей? Okay? Добре. И то стана 10 часа.